Тук казваме добро утро и на слушателите на Европа Сутрин на 105,6 за района на София. В студиото ни вече Иван Велков, този път в качеството му на председател на Фондация Интерактивна България. Господин Добре. Велков, добро утро, добре дошъл. Вашият екип от фондацията, заедно с ваши партньори от още няколко страни в Европейският съюз, създадохте уникална платформа за образование с виртуална реалност и тук това никак не е преекспонирано уникална и вие ще ни разкажете, за да осъзнаем защо иновативните 360 градусови VR технологии за реална среда в учебния процес давате възможност да бъдат приложени на практика. Хайде сега подробности за това нещо. Ще започна с благодарност и за поканата. Това наистина е едно от най-позитивните неща, които съм правил в живота си. Както казахте, в качеството си на председател на фондация в обществена полза, заедно с момчетата и момичетата от екипа, който расте непрекъснато в момента по този специално проект, работят над 30 човека. Началото преди 4 години, когато това беше само идея, ние разказвахме, че възможностите, които съвременните технологии и визуалното представяне на информация чрез новите модели фотоапарати, видеокамери, дронове, които могат да снимат от най-различни или все по-интересни и красиви неща, бяха основата на един наш първоначален тогава проект, който ние абсолютно така доброволно и безплатно пробоно правехме с собствени сили и усилия да събираме красиви гледки и пейзажи и от природните, а и в последствие от културно-историческите забележителности на България. Да, тогавашния проект, сме говорили и за този момент. Тогавашният ни проект се казваше Сподели България и възможностите, които тогава откривахме буквално всеки ден с тези технологии, ни накараха да мислим съвсем сериозно, че това може да стане полезен процес, който да включва все повече хора в създаването на такъв тип визуално полезно съдържание и най-естественото ни решение беше то да е насочено към подрастващите, към учениците, към обучителния и образователния процес. Затова с някои наши партньори от Чехия, Обединеното кралство, тогава въобще не знахме, че има Брекзит. Предполагам, че няма да е проблем сега това. Не, в никакъв случай. За щастие, образованието и инвестирането в такива дейности, които са свързани с общата култура и въобще обучението на деца не би трябвало да е проблем на границите. И всъщност точно технологиите отменят и отлагат всички тези драми, които са свързани с трансграничните недоразумения. Слава Богу, бъдещето би трябвало да е по-различно и Европа го демонстрира в много по-голяма степен, отколкото новините сутрин. Но това е друга тема. Та тогава, преди 4 години, стартирахме с желание да направим по-скоро възможно това действие. Сега сме на финала на един проект, който по програма Еразъм Плюс е финансиран от европейските институции. Затова е международен и уникалността му е в това, че е проект, който комбинира най-новите възможни дигитални технологии именно с обучителен процес. Именно специализирана платформа за обучение и образование на учители, учебни заведения и самите ученици. Колегите ни правят една кратка демонстрация, нашите зрители могат да видят, за съжаление слушателите ни не, но ще ви слушат внимателно. Това, което се вижда всъщност е така, интерфейса на програмата ни. Аз поне бих я нарекал като един от бъдещите задължителни елементи във всеки един компютър, наред с текстообработващи програми или да кажем, инструменти, които сега хората използват почти ежедневно за създаване на таблици, графични изображения или презентации. Това, което ние правим, че всъщност на основата на една голяма 360 градусова панорамна снимка позволяваме именно чрез решение на дигитални технологии да слагаме в самата снимка с тези червени точки, които виждат вашите зрители, допълнителна информация като текст, видео, аудио, съдържание и всъщност урока или предаването на тази информация да стане на едно място и то в много по-визуален вариант. Хубавото е, че това нещо може да бъде ползвано и от учениците, и от учителите. И за подготовка, и за презентации, и за преподаване, ако, и за изпити, сигурно. Да. За тестове. Това ни се стори, че е полето за изява, което те първа предстои да усъвършенстваме. Ние буквално в края на февруари приключихме официално проект и мога да кажа от 1 март, че нашия сайт, който в момента е на езиците на партньорите, които са работили, по него именно български, английски, чешки и италиански,
е готов за ползване от всички, които искат да го посетят. И е посетят. Напълно безплатен. Безплатен е за всеки, който иска да ползва това съдържание, но за така или иначе създаването на съдържанието, създаването на уроци, качването на нови снимки, видеа и аудио файлове би трябвало да е авторизирани от техните автори. Това, което ние сме направили с нашите хиляди фотографии за тези 4 години работа по различните ни проекти, включително и с това, което буквално ежедневно нашия екип прави, създаването на текстове, съдържание, тестове и примери за такива уроци, ние го качваме там и то е достъпно. Ако обаче някой иска да направи урок, свързан с съдържание, което е предмет на интелектуални права на някой друг, този въпрос ние няма да го обсъждаме и да се ангажираме ние като страна. Ние създадохме инструмента. Как той ще се ползва, ще зависи от ползвателите му и в момента силно се надявам, че Министерството на образованието поне в България би го припознало като инструмент, който да е полезен наред с цялата кампания за дигитализация и цифровизация на учебния процес и слава Богу, напредък в това отношение бихме казали, че вече може да се види. Тоест има индикация в тази посока, че ще навлезе реално в обучителната среда у нас. Ние смятаме така, още повече, че намеренията на Министерството този път изцяло съвпадат с нуждите на обществото. Електронните бележници, начините по който може да се вместо да разнасят килограмови раници децата с учебници, все повече става възможно и достъпно информацията, която има да е налична и достъпна през устройства, през таблети, през смартфони или пък през интерактивните обучителни програми в самите училища, което естествено е процес, който стартира. Той не е на финала си, за съжаление. Хардуера също е необходим за тази цялата дейност. За щастие, това, което ние сме направили, е толкова достъпно и лесно за употреба, включително и ако човек реши да използва тези все по-често виждани очила за виртуална реалност, които вече стават буквално достъпни с символичните си цени. Доколкото разбирам, може платформата да се ползва и за обмяна на информация, трансгранично, както ви се изразихте преди това, имайки предвид и колегите, с които сте работили от други страни. И ето тук пак стигаме до едни други рискове. Те пресметнати ли са, примерно, хакерска намеса, изкривяване на съдържание, точно за което вие споменахте, отговорности, унищожаване на съдържание, кражба на интелектуална собственост. Това са все много важни моменти. Вероятно, те предстоят те първа да бъдат уточнявани. За уникалността на платформата, която засвидетелства и една от наградите, които получихме за иновативен проект, точно съчетаваше технологии и образование, за сигурността на платформата и за нейното непрекъснато съвършенстване се движи екип от най-добрите програмисти в България. Това е всъщност пък нашата по-скоро българската гордост в системата, че въпреки че е паневропейска платформа, основната и част от работата и съдържанието се изготвя от България, от български екипи. Аз специално, без да го твърда 100%, не съм специалист по хакерски атаки, мисля, че защитата и начина по който ние технически можем да гарантираме качеството на това, което сме направили, е на много високо ниво. Деликатният момент е със самото съдържание, което може да тръгне в зависимост от това кой го създава и кой го ползва в различни направления и точно тук включването на много повече хора, институции и партньори в развитието от тук нататък, не на самата платформа, а на това, което тя може да прави, ще е ключово. Ние сме създали инструмента, така да се каже, екселската таблица. Съдържанието и ще я правим всички заедно и най-вече с помощта на учители, директори и институции, които се занимават пряко с тази дейност. Както в България, така и в останалите европейски държави. Казахте лесна за употреба. Все пак какви умения са необходими, за да се борави с платформа? Никакви по-различни от това да се боравите с тъчскрина на вашия смартфон или таблет. Много интуитивна платформата. Изцяло е съобразена с това, че интереса към овладяването на нейните възможности е буквално на един пръст разстояние, дори не на една ръка. Защото сме се опитали да сведем до минимум нуждата да се обучава човек, за да я ползва. По-скоро обучение планираме да започнем да правим и работим в тази посока за хора, които искат да създават съдържание и да ползват това, което не се вижда на първата страница, а всички функционални възможности, които има зад нея, именно създаването на тестове,
на изпити, на система за оценки, което може да се превърне в една мини вътрешно училищна програма за, да кажем, събиране на цялата информация, която е необходима за обмена по оценките между, от директора до родителя, което може да е така, този жаргон кастомизирано специално за нуждите на всяко едно училище и специално на всяка една образователна система. Но ползването й е интуитивно. Съдържанието, което може да се създава, вече е въпрос на желание и на мотивация от този, който ще го ползва, да го надгражда колкото си иска. Тествахте ли доколко ще се хареса на учениците, хайде, примерно, защото ако привлече тях, със сигурност ще е предизвикателство и за учебната среда, и за учителите. Прототипа на тази платформа, който беше създаден преди повече от 5 години, беше точно с такава идея, тестван именно с деца, нашите собствени деца, държа да отбележа, така че не нарушихме никакви конкретни забрани и регламенти, като игра. Направихме една демонстрация на интерактивна игра, в частност ставаше въпрос за Софийския зоопарк, как едно дете може да разгледа с истински снимки самия зоопарк, с снимки от клетките и от гледките в зоопарка с животни, на които да има точно такива въпроси, свързани с животните. И този модел толкова се надгради и разрасна, че послужи за основата чрез игра, чрез емоционалното преживяване, чрез визуалното възприемане на информацията, да въвличаме децата в самия процес, който те от интерес и любопитство да търсят и да откриват на самата фотография, на самия фон, все повече детайли и елементи. Много близо до играта. Тук сега ме хрумва нещо, което може да е така, съвсем базово, но може да свърши доста добра работа на Министерството на туризма, защото деца, обменяйки такава информация с други деца, могат да провокират интерес в други страни, към интересни неща за разглеждане в нашата страна и въобще да се завърти. Абсолютно. Всъщност, възможността ти да видиш, да кажем, урок по география, или по история, или по биология, на който на фон не е просто една скучна бяла страница от учебник, а картина, която показва било то Ниагарския, било то някой от българските водопади. И това да е лесно предавано и изпращано и по мейл, и по разни социални мрежи. И това да стане интерес и желание някой да дойде на място да види това цялото природно или културно-историческо забележително място, е гарантирано. Точно тази трансграничност и тази свързаност в европейския контекст, точно това ни позволява чрез технологиите ние да направим достъпно всичко, което ни се случва и всичко, което виждаме. Много ви благодаря, че ни представихте тази интересна, любопитна платформа. Чакаме сега реалностите да видим какво точно ще покажат в сферата на образованието. Иван Велков, председател на Фондация Интерактивна България.